Облекчения за земеделските производители предлагат депутати. Според внесени в парламента промени, селските стопани ще могат да сключват еднодневни трудови договори с работниците си, не само в деня, в който берат продукцията, а до 14 дни. От миналото лято до сега, по данни на Социалното министерство, са регистрирани 183 000 еднодневни договора. Според главната инспекция по труда, само от началото на годината до сега, близо 107 000 стопани са поискали да назначат за ден работници. Най-активни са производителите на череши, маслодайна роза и винени лузя. Депутати поискаха да се преразгледа кодекса на труда, за да се улеснят земеделците при изключването на тези договори. Предложихме заедно с доста колеги народни представители от различни парламентарни групи, между другото, да дадем една възможност еднодневните договори да бъдат сключвани в рамките на 2 седмици след полагане на съответния труд. Какъв е проблема сега, например, един работодател да събере, да речем, група от 50 работници, които да работят 1, 2, 3, 4 дни, на петия да не сключват договори с тях, а на петия ден, да речем, са отказали 25 от тях, идва на проверка инспекцията по труда и заварва 25 човека, на който той казва, да, ще сключат договор на 14-я ден с тях, а останалите 25, които са работили, какво правим с тях? Това е пробив в българското законодателство.